Здравейте, машинки! Продължаваме с нашата поредица Паранормално и ако сте пропуснали останалите ни, знаете къде може да ги видите, особено тези от Мистериозни нощи и село Стражата. Тук е момента и да ви кажа, че в момента стабилно обработваме така дълго очакваният ни епизод от Англия за най-обладаната от духове болница. Затова бързо да се абонирате за канала с камбанката, за да не изпуснете нещо. А днес ще си говорим за мъжете в черно, които прикриват следите на извънземните. Знаехте ли, че те най-вероятно наистина съществуват? Ще ви разкажем някои интересни случки и стига толкова празни приказки, нека да започваме, а ви останете с нас до края на епизода. Популярно твърдение, че мозъка ни не може всичко да се измисли сам, а трябва да сме видели, примерно извънземни, някъде, че за да може, примерно, да ги сънуваме. Но дали не сме видели, или може би някои от филмите, които сме гледали като по-малки, развитват въображението ни. Нека си припомним ролята на Уил Смит като агент Джей от Мъже в черно. Той трябвало да опази в тайна от хората сред нас живеещите извънземни. А дали ще повярвате, че филма и комиксите са създадени по действителен случай? Уфолозите приемат феномена мъже в черно доста насериозно. Сега не е разпространената версия, че те са киборги или биороботи, които са изпратени на Земята от извънземните, за да прикрият твърде очевидните следи от посещения на НЛО. Или да неутрализират такива хора, които се опитват да ги изучават. Мъжете винаги са облечени в черно, карат черни коли и говорят като роботи, което ни довежда до мисълта, че най-вероятно те дори не са и хора. Никаква емоция няма в тях и имат страховит вид. Посещават тези, които вярват в извънземни и се опитват да изкопчат каква ли не информация за тях или такива, които пък се опитват да разберат повече за самите мъже в черно. Нека да ви разкажем и някои много интересни случки, свързани с тях. През 1880 година в един мексикански вестник се публикува статия с историята на двама местни жители Джером Кларк и Луциус Фариш. Те разказват, че на 26 март видяли кораб под формата на пура и вътре има около 10 пътници. Също така самият кораб така се клатушка в небето, че все едно някой пиян пилот го управлява. Свидетелите твърдят, че пътниците на кораба се смеели, викали, махали с ръце, общо взето изглеждали напълно пияни, което в последствие оказа влияние и на кораба. Една част от пътниците хвърляли няколко предмета зад борда. Редакторите на вестника предполагат, че летящият кораб не е нищо повече от дирижабъл. Именно в онези времена те са правили първи опити за летене, но със сигурност не по този начин и с такива маневри. Нямало е как да така добре да ги управляват. А за първи път такъв полет с двигател бил извършен във Франция през 1884 година, което е 4 години по-късно. За 23 минути дирижабълът успява да измине разстояние от 8 км. След известно време в близост до най-близката гара са намерени красиво цвете, лента от купринена хартия с букви, подобни на иероглифи и много умело изработена чаша. Всички тези предмети, които били изхвърлени от така наречения дирижабъл, мистериозно изчезват. Мъж, облечен в черно, отива при човека, който ги е открил на гарата и му предлага солидна сума пари срещу тях, като му казва, че цветето е било от изкуствена материя, тъй като не е изсъхнало, а останалите предмети били от Азия. Железничарът така и така решил да вземе парите и му дал всичко. От тогава тези предмети, както ви казах, изчезват мистериозно и не са открити и до днес. Интересното е, че тогава, по това време, толкова за НЛО извънземни не се е говорило и не е било толкова разпространено. Съответно, още от тогава тези неща така и мистериозно изчезват, а и не само те. В архивите на уфолозите има много случаи за това как мъже в черно прибират така наречените извънземни технологии или замазват случаите, в които хора срещат извънземни. През 1963 година, когато в американските вестници започват да се появяват съобщения за странни осъкътявания недър рога добитък, фермерът Дейвид Ръсел вижда от верандата на къщата си тъмен продълговат обект. Той маневрира доста интересно в небето. При приближаването му, кравите и кучетата били доста безпокойни и когато стигнал над полето,
отдолу се видяло как се отваря един люк и изпадали разни неща отдолу. Обектът продължил и се скрил зад холмовете. Но преди да извикат полиция, Ръсел решава да отиде да види какво е паднало от мистериозната машина. Това били парчета от крави, които изглеждали много странно. Всички те били без кожи и обезкървавени. Разрезите били равномерни, особено там, където Трионът преминавал през костите. Фермерът обаче забелязал, че точно където Трионът е минавал, има някаква светлина, т.е. не е използван на обикновен Трион. Той се прибира у дома и се свърза с полицията по телефона. Скоро Дейвид поглежда през прозорица и за своя изненада установява, че някакви хора се разхождат близо до странните останки. Обаче, както знаете, полицията няма как да прилети и отнема някакво известно време. Затова Ръсел решава да отиде при тях и да провери кои са те. Хората били необичайно облечени за този район. Черни костюми, с черни вратовръзки и бели ризи, както и големи шапки на главите. Типично за мъжете в черно. Те натъпкали всички парчета в торби и интересното е, че при питане кои са те от фермера, казали, че са от Фебере, показали значка и помолили със строг тон да се мълчи за този случай. След това, вместо да се запътят към магистралата, те отишли в близката гора и изведнъж изчезнали. По-късно Ръсел разказва, че те носили тези торби, които тежали много, с лекота. Полицаите пристигат час по-късно и са изненадани от историята на фермера. Според тях, тези хора не са им техни колеги. На другия ден дошли и други полицаи и те огледали района, но не намерили нищо необичайно. Ръсел разказва тази история 25 години по-късно. Един от полицаите, които са посетили Ръсел, потвърждава този случай. Друга история се случва през 1985 година. В нощта на 28 април се случва нещо много странно. Семейство Дохарти чува експлозия в небето. Излизат от къщата и виждат разпръснати метални фрагменти от сребрист цвят. Отвън били идеално изгладени, а отвътре с пъпчици. Но интересното било, че дори най-големия фрагмент изглеждал супер лек. Отломките били с дебелина около 6,3 см. Материалът е много ковък, може да бъде огънат, свит на буца и като парче от глина общо взето. Според тях това са останки от космически кораб, който най-вероятно са опитвали да го направят супер лек, за да може да пътува наляво надясно. Но все пак тези останки би трябвало да принадлежат на държавата. Затова се обаждат в полицията. Скоро тук къщата спират два джипа и един микробус. Представят се за полицаи. Всички те били облечени в черно. Поискали останките да им бъдат предоставени, като събрали малките на едно място, а големите ги сгънали, както ви казахме по-рано, все едно, че е детска играчка. По-малкият син Том паче решил тайно да скрие едно парче. Полицаят сякаш знаел за какво става въпрос. Отишъл при него и го помолил да му даде и това парче. Том следователно го пътил до гаража. По-късно пристигат и истинските полицаи. Те били възпрепятствани, тъй като колата им изведнъж спряла в средата на магистралата. Кои са хората пристигнали онази нощ в имота на Дохарти и къде са отишли техните джипове и микробус, остава неизвестно. Господин Дохарти си спомня номерата на една от колите, но се оказва, че такъв номер не съществува. Търсенето на микробуса и джиповете остава в неизвестност. По-късно човек от НАСА споделя, че в този район няма никаква катастрофа на НЛО. Мъжете в черно са заподозрени и в редица убийства на учени, които се занимават с космическа технология. Известният американски писател и изследовател Сидни Шелдън съставя списък с 23 такива учени, загинали при много мистериозни обстоятелства, и то само през 1986 година. Разследванията показват, че учените малко преди смъртта им са имали досег с мъже в черно. Дали това е случайност? Често такива мъже посещават и хора, които умеят телепатията. Дали са с извънземни или с нещо друго, те редовно са навестявани и заплашвани да изтрият всичко, което са събрали като данни, дори им бива изтрита и паметта. Мексиканецата Оваро Сенута, който установява телепатична връзка с извънземен на име Зеп, се убеждава от собствен опит, че заплахите им не са само думи. Малко след като излиза от кома след причинена автомобилна катастрофа, той разказва, че преди няколко дена видял няколко уж полицаи, които били облечени в черно,
които го спрели и го предупредили, че знаят за телепатията му и за неговите контакти и искат той да спре да ги практикува. Също така те му казали, че при нов контакт ще бъде подложен на тежко наказание. И ето, няколко часа по-късно, той се опитва да се свърже отново с Зеб и малко по-късно катастрофа. Друг случай е безследното изчезване на филипинският ясновидец Салагар през 1992 година. За него обаче не се говори много и в филипинските медии няма нищо особено, тъй като много-много не са го зачитали в католическата църква там. Преди изчезването си Салагар имал няколко видения, свързани с човечеството и земята. За жалост не помнил много от тях и затова се подложил на регресивна хипноза. Под хипнозата той вижда ужасяващи събития относно човечеството. Нямало е как да знае за тях, тъй като споделя в детайли точно къде ще се случат, без да е обикалял никъде около света, живеел е само в неговото си сърце. Интересно е, че е запомнил и датите. Ясновидецът изчезва от болницата след четвъртия проведен сеанс, проведен от психологът доктор Маркус. Самият доктор и медицинската сестра също изчезват. Всички писмени, аудио и видеоматериали, свързани с тези сеанси, липсват. Служителите на болницата и пациентите твърдят, че абсолютно нищо не знаят, но се е появил един човек, който твърди, че предишната вечер мъже в черно нахлули. Те приличали на охранители или хора от специалните служби, но пък в болницата няма ли никаква информация за тях. Появила се интересна история. Един от болничните работници, който не е видял подозрителните хора в онази вечер, започна да се оплаква от кошмари и чести главоболия. Той бил хипнотизиран и по време на сеанса разказва, че видял Салагар, Маркус и медицинската сестра да вървят по коридорите на болницата. А пък те били водени от хора в черни костюми. Според офолозите, срещите с мъже в черно са много повече, но хората не си спомняли за тях, тъй като са били изтрити спомените им, подобно на отвличанията с извънземни. Те действали на същия принцип и изтривали спомените. Нека да продължим и с останалите интересни истории. На 27 юни 1947 година мъж, момче и куче се намират в една лодка. Мъжът Харолд Дахол е на охранителна мисия в езерото Пюджит Саунд, близо до острова Маори. Тогава вижда няколко метални обекта с формата на понички да се снижават към лодката му. Следва дъжд и от метални отломки, като някои от тях удрят и ръката на сина му и убиват кучето му. Първата реакция на Дахъл е да изкара камерата си и да направи снимки на обекта. Това го показва на скептичния си супервайзор, който действа по правилото – око да види, ръка да пипне. Затова решава директно да отиде на мястото, за да зърне този летателен апарат. На другия ден мъж в черен костюм посещава Дахъл и го заплашва, че ако разкаже нещо за инцидента, ще му се случат много лоши неща. Дори и Фебер се интересува от ракетите във форма на понички, защото по случая има създадено и досие. Грей Баркър ни запознава с тази история чак през 1956 година. Преди това за нея никой не е говорил. Тази история по действителен случай запалва стотици конспирации за истинските мъже в черно. И така се оказва, че не само Дахъл се е запознал с тях. През 1955 година доктор Алберт Бендер подготвя доклад, с който искал да разобличи правителството на САЩ. Според него, той има данни за съществуването на НЛО, които крие, а обществото трябва да знае за тях. Малко преди този документ да види бял свят, той бил посетен от трима мъже в черно. След тяхното посещение, докторът не бил същият и така до смъртта си през 2002 година. Случаите продължават да са много, но сценарият все един и същ. Доктор Хърбърт Хопкинс и дъщеря му правят проучване, свързано с извънземните. Годината е 1976 година. Късно вечерта телефонът в дома им звъни. Гласът от другата страна се представя за учен от института в Нью-Джерси, който има интерес да направи рецензия на работата му. Хопкинс се съгласява и в този момент вижда как мъжът, с който си говори, се приближава към къщата му. Той е бил гол, глав, без вежди, без мигли, кожата му била снежно бяла, като на кукла, а устните кърваво червени. Гласът му бил все едно от машина. От джоба си изкарал една монета, държал я и казал: наблюдавай я. В този момент тя започнала да се променя цвета, ръждясала и изведнъж изчезнала. Това вече принудило доктора да изтрие всичките си наблюдения.
Набизите на мъже в черно продължават и в наши дни. Една камера в хотел дори успява да ги заснеме. Но какво реално са те? Хора към ЦРУ, FBI или някоя друга организация? Извънземни или нещо друго? А какво може да е то? Може би трябва да сме твърде любопитни, за да може и нас да не сполети, пази Боже, нали? Но така да успеем да се докопаме най-накрая до тази истина. Емашинги, това беше от нас. Надяваме се епизодът да ви е харесал и отново да ви напомним, че епизодът от Най-обладаната духа в болница в цяла Англия наближава. Обработваме го стабилно. Затова пак да ви кажем, абонирайте се за канала с камбанката, за да не го изпуснете заедно с други неща. А ако имате идеи за видео от вкъщи, свързани с паранормални мистерии, убийства или каквото и да се сетите, знаете къде може да ни пишете по един коментар. И относно тези мъже в черно, моето мнение е, че най-вероятно съществуват, даже почти съм сигурен, може би, тъй като вярвам в извънземни доста и няма как, щом има извънземни, поне според мен, да няма и такива мъже в черно. Точно каква е обаче тяхната цел, остава загадка. Както обичат да казват в сериала Досиетата Хикс, истината е някъде там и чака да бъде, може би, открита. Също така да напомним, че имаме и членство в канала, където ще слагаме uncut версиите и за новия клип Болницата от Англия. Най-вероятно може да го качим и преди излизането на самия клип. Също така готвим и giveaway-ът, който ви бяхме споменали не един път. Затова следете канала и отново да ви напомня, ако не сте се абонирали с камбанката, бързо го направите. Чао и до нови срещи! Чао, чао!